Бабо, а защо баба Петя и баба Катя не си говорят? Ами оти, бабе, заради една нива. Как така? Оти, бабе, едно време прабаба ти предписа на едната нивята, на другата оризището. И като се запъна Петя, че тя не мала нива, от тогава двете заедно брашно не метлят. Интересно. А защо съседите не ни говорят? Пак ли е заради някаква нива? Не бе, бабе, бе, как заради нивя, бе. Там беше заради една череша. Оти тяхната отзаде в задния им двор беше толкова висока, че хвърляше сенкия върху на баба ти картофето. И уния гниеха. И един ден дякато взе черече на уния дъртия да отсекят черешата, от тогава бабе да не ни видят. Много гадно. Ото затова значи като кажа здрасти на баба Вуна и тя не отговаря. Аз си помислих, че нещо аз съм направил. А то какво било? Не бе, бабе, бе. С нея се скарахме преди 40 годин, заради един бидон.